Прочитала съм "Добре, че умря майка и да стане звезда". Ужас. Това е нещото, което съм срещала. И тогава си казах, след като има толкова слабо мислещи хора, след като има толкова ниско интелигентни хора, защо трябва аз да общувам с тях по някакъв начин? На кого майката струва пари? На кого майката има цена и слава? И заради какво точно от това, че тя почина по време на концертите на Гласът на България, аз изгрях. Изгрях заради това, че пях като звяр. Изгрях за това, че победих на двубоя, така, че да бъда безкомпромисна в решението на журито. За това застанахте зад мене. Ако бях излязла да ме уча и да съм с 5 тоналности надолу и да не знам къде се намирам, какво ще да се беше случило в моя живот, нямаше да ме подкрепите. Абсолютно е така.